RPG'ye zaten. Дали българските внуци изобщо ще имат случай да връзват папионка, като съдим по състоянието на България в средата на май 2021 година, не е много ясно, но нека за всеки случай да се опитаме да помогнем. Първото нещо относно папионката е, че тя не се връзва на ръка, тя се връзва винаги само на врата. Аз имам един съседен клип, в който показвам много лесна и напълно симетрична връзка на нормалната, обикновената вратовръзка, която я правим не на врата, а така пред себе си. При папионката такова нещо не е възможно. Поставяме така, че единият край да е с 1 инч по-дълъг, към 2,5 см по-дълъг и го примятаме отпред. Папионката, за разлика от обикновената вратовръзка, е без лице и гръб. Тя е еднаква от двете страни. Друга разлика е, че за да стане фльонгата правилно, зависи от обиколката на врата, от номера на ризата, така да се каже, заради което папионките ги произвеждат с едни тук нагласящи се по дължината, и която папионка съм си връзвал като тинейджър, аз не мога да се я вържа сега, просто защото размерът няма да е достатъчен. Значи, слага се така, че едната страна да е малко по-дълга, към 2,5 см, 1 инч по-дълга. Оставя се пред другата и се издърпва нагоре, без да се стяга много, налапва се и като я пуснем, това ще бъде задната, вътрешната, втората част на фльонгата, докато късата е предната част. Тогава промушваме тук в това пространство. Сега да опитаме с другата връзка, която не е разкроена по този начин. Е доста по-опростена. Ето, тя е само така. По същия начин оставяме малко дължина. Отсем. И да поясня тук, че от двете по-късата част ще бъде предницата на папионката. По-дългата част, която се слага пред късата и се
измушва нагоре и се налапва. Това е вътрешната, задната част на флюнгата. Между другото, френската дума папион, пеперутка, за същия вид вратовръзка на английски думата е bow tie. И разбира се, са нагласи. Веднага се личи дали това е менте, дали е купешка, купена, вързана и закупчана, или е действително папионка, вързана на врата. Нещо в този дух. До нагласи се малко, разбира се. Нещо така. В старите фотографии виждаме въздуждески българи, които са вързали просто една лентичка по този начин и това се счита за напълно легитимно. В същият дух една обикновена неразкроена лента, тя е също, както виждаме, произведена за целта, може да се върже по един много по-артистичен, много по-свободен начин. И да се пусне да се развява. Освен самата флюнга. Ето нещо такова в този дух. Също се счита за валидна. Вратовръзка. Така.
Дики Джиев, Петър. Thank you.